Използвайте знака за по-малко или за по-голямо и просто трябва да го сложим в ето тези скобки тук. И това, което се иска от нас е да кажем дали числото 45,675 е по-голямо или по-малко от числото 45,645. И нека разгледаме тези две числа. Ще ги напиша едно под друго отново. Първото число е 45,675 хилядни. А второто число е 45,645 хилядни. Сега, като погледнем всичко тук, единственото място, където тези две числа са различни, е в мястото на стотните. Стотните. Тук имаме 700, а долу имаме 400. Всичко останало е еднакво. Мисля, че е ясно, това число е по-голямо от 45,645 или 645 хилядни, както искате го наричайте. Сега ще го напиша, за да сме сигурни какво правим. 45,675 хилядни или просто 45,675 определено е по-голямо от 45,645 хилядни или просто 45,645.